И здравейте, аз съм Perfect BG и днес правя Minecraft Perfect View номер 2. Ще бъде ново начало, защото имаме един нов проблем. Световичи ми вече се бъгват. Както виждате, правя този сървър, току-що го направих и ми излиза, че съм 57 левел. Не знам защо се бъгва, да се оправи. Пък като вляза в истинския сървър, да не ви казвам коста. Бъгва, спича, не може се върви, трябва да рестартирам телефона. Нека да започваме. Така, нека да наберем дърво. Тук, малко дърво. What? Село? Още едно село. What? Той ба странното е. Добре, не знам. Просто две села в едно. Две в едно, браво. Познайте какво има? Има железария. Опа, къде влизам аз? А в железарията има честове. Да видим. Има ли? Има. Кой има вътре? Да е нещо хубаво, О, добре. Той има стил, не знам за кой ще ми има. Той торчо и хубаво. Да, хубави неща. Там другаде... другото има ли? Я да видим. Просто за пръв път... Вилиджери се влюбват. Няма се влюбват, че... Направиха малко. Че да вече... И ви... Майко... Браво. Да вече тук. Добре, тук има я. Виждате как ми бъгва. Добре. Тук има някаква пещера, дето трябва да видим после. Или другия епизод. Това беше крипа. Дано вече сте разбрали. Дано да съм ви харесал с новите епизоди. Дано да гледате и новия канал. Остават само 3 дни, хора, и ще имате много нови преживявания. Добре, аз за пръв път видях вилиджър да се влюбва и да прави дете. Просто, ще взема малко уит за хляб. Папа ми хляб. Ако някой е виждал така да се влюбват селени и да е виждал две села в едно, да пише в коментарите, да пише, хора. Просто аз
Или ако има нещо, което не го зная, да го напиши, ако знае какво има. Тия лампи ма кефят. Аз ще мисля да живея в това село. Мисля, че е по-добре. Тук е някоя чипа. Проблема е къде да живея, бате. Тук 100% няма да е, ама... Крафтинг няма ли? Тук. Какво има? Уха, браво, браво. Направя тук един хляб. Тей. Всъщност да го изпя, че после... Всъщност да взема тия чисто, после не искам да се правя. Мързима. Добре, ще живея и тук, защото... И да, учвам сега да взема... Знаете ли какво? Пази тишина, ще кажем, че крипър го е взел, че е гръмнал. Аз ако не се изложена... Мисля тук да живея, но... Да, тук ще да е. Така. Сега. Давам викам как ще намеря овце и ей ги овцети, трите. Айде, ще имаме ново легло. Чакай да осветим малко тук, че е много тъмно. Е така. Да не е чистито новото легло. Вижте, спим. Е така е.
Дано да сте разбрали защо съм в друг сървър. Както казах, нещо не знам как ми бъгна сървъра. Странно, и аз не знам как. Но става. Уич! Спайдермен! Баба Яга! Така хора, коди да... Ще ме убия, ама. Полшам за скорост! Дай! Ух! Айде, убих я. Пусна ми полшанка! Явай тебе набързо да те ушиткам. Я после са... Моя регенерейшнка. И 200 стъкла. Една такова. Около пая прибиш там такова. Браво, доволен съм. Направих с тая браза да му и да отида набързо да нацепя дърва и това ще е за епизода. Честно казано. Дано поредиците ми да ви харесват и ревютата. Дано да ви харесва играта Real Drift вчера за ревюто. Така, само да отида до къщата и ще ви кажа едно нещо. Само да отидам. Трудно ми е сега, ще ми е трудно да различавам селата, кое откъде живия. Ма живия май там, нали? Би трябвало. Да, тук ще живея. Да, тук живея. Набързо да ви покажа и да спирам епизода. Така, сега ще ви покажа откъде си изтеглих Майнкрафт на телефон. Ето го вебсайта. Пишете, значи така. Набързо само ви една минута имам. Набързо да ви покажа. Пишете тон Б и ви излиза и този вебсайт. Ето тук си го теглите, не дейте от маркета, пробвал съм, излиза версията. След като го изтеглите, пишете си отгоре, нали, Майнкрафт. То ви излиза. Ето го. И си го теглите, както виждате. За тези, които се чудят откъде го имам. Ето го. Добре, аз бях Перфект БГ, дано клипчето да ви